Днес ще ви разкажа кратка история за себе си. Това съм аз преди една година. Не се чувствах добре. Имах мечта да изглеждам по най-добрия възможен начин и да помогна на колкото се може повече хора да постигнат същото. Но когато се погледнах в огледалото, осъзнах, че за да се случи това, трябва да поема пълна отговорност над действията си. Мечтите не стигаха. Казах си, че е време за промени. Без значение, че в момента не си в най-добрата си форма, след една година ще се върнеш на същото място, пред същото огледало и ще си друг човек. За пръв път посочих себе си с пръст и си казах, трябва да си поемеш вината. Така мисля, че трябва да постъпи всеки един от нас, който не е доволен от себе си. Защо не си в най-добра форма? Защо не седна да учиш? Защо не започна да пееш? Защо отново загуби времето си? Не знам с какво обичате да се занимавате. Фитнесът е моето нещо. Тази година доказах на себе си, че мога да бъда в най-добрата си форма досега. Вие също можете. Не само във фитнеса, а и в работата, в училище, с приятелите си. Предизвиквам ви!